Здравейте! Днес ще ви направя клип, в който ще ви покажа моите първи впечатления за ето този продукт, който закупих наскоро и се надявам да ви бъде интересно. Ако ви е интересно, продължавайте да гледате. Надявам се клипа да ви хареса и да ви е интересно да чуете моите впечатления за този продукт. Ако е така, останете с мен до края на клипа. Първо ще кажа, че тези не помня откъде си ги закупих, но мисля, че се намират и в аптеки. Цената беше около... Колко беше цената, че не помня... 4 лева, 5, там някъде не беше цената, даже може и по-евтино да е било, не помня точно. Те са на Виктория Бючи, до сега не си бях по продукт на тази марка, но си го закупих, Sensitive. И това са ето такива лепенки, тори, надявам се да ги видите, с които се оформят вещите. Аз също съм малка и няма да се оформя цях вещи, но другите ще ги ползват. Те са годни до 15 май 2018. Доста им е дълъг срокът на годност. А така изглеждат от 5, ето такава кутийка идват. Доста са удобни, може да ги вземете при пътуване. Те са добре скубват, видите, аз съм видела. Отзад пише депилиращи ленти за лице Victoria Beauty Sensitive. Депилиращи ленти за лице са подходящо решение за всеки тип кожа, особено чувствителна. Ефикасно и бързо отстраняват нежеланото осмяване по лицето. Формата обогатен с екстракт от алоэ вера. Аз много обичам алоэ вера. Доста хубава съставка има този продукт. Има деликатно успокояващо действие. Те са лесни и удобни за употреба във всеки момент. Доста е хубава консистенцията на този продукт. Ето тук фокусира камерата, какво за те нещо. Така, сега ще ги покажа вътре. Всъщност, те се слагат върху веждата. Сега ще ви покажа. Слагат се върху веждата. По-скоро под веждата, където искате да махнете косъмчетата. И натискате и после тези продукти, после се тръпват от веждата рязко и малко боли, но това няма проблем за тези хора, които от вас, които не ги боли, може да го изпробват нещо. Сега ще ви покажа всичко вътре. Което има. Първо вътре има една такава малка мостичка на Victoria Beauty. Всъщност това вътре, мисля, че мокра кръпичка беше, успокоява кожата след депилация и хормона хидрата кожата. Да, отворете кръпичката, отведете хартия. Ето. Тя е доста удобна. Не пише от колко грама, но е доста малка, долна препатувана. Ето толкова е голяма. И може на всяка да се почувствате. Почистваща кръпчка след депилация с бадемово масло. Отново доста хубава съставка, така и виждат. Тъй вътре има още едно такова същото. Две такива мострички има. Към които сега ще ви покажа лентичките. Те са 16, мисля, че бяха вътре лепинките. Но намаляха. Ето ги, те са такива зелени. И забравих... Да, на алоэ вера ме виждат. На алоэ вера. Ето това вътре е зеленото е лепенката. Сега ето така се отварят. Само да видите. И се слагат върху веждата след като се отворят. По този начин излезат. Сега ще ви покажа всичките. Сега няма да говоря колко са направени, но ето толкова. Има опътване. Ето такава тележка. Какво се прави всъщност? Ето това тук е на български език. Victoria Beauty. Красива и кадифена кожа всеки ден. Така, сега ще прочета какво пише тук, ако го видите. Ленти за депилация. Пъй да се сложат върху веждите или където искате да премахнете космите. Най-хво лицето да е чисто. Да се изчака 24 часа.
преди депилация кожата трябва да бъде суха и чиста. Всяка от лентите се затопля между ръцете около 30 секунди. Тоест, ето този начин. Ще тия като не махнете от това, ето така я стопляте. И след това се слага върху веждата. Внимателно се прилепва към кожата. Да, няма да чета всичко, защото пише наистина доста неща. Този продукт е доста полезен. Прилещицата, тези ленки, вместо с пинсета или да ходите на козметик да ви ги махат с пари, може да си купите това и вкъщи да си го направите. Ето на мустичките, те са доста удобни. А цената на това нещо беше доста евтина, въпреки че е доста полезно. Вътре има мостичка, лепенки, удобно е. Може да се го носите навсякъде и може не само един път, по няколко пъти да го ползвате. И да, това бяха моите първи впечатления. Доста е удобно. Искам да ви кажа мнение за този продукт. Надявам се клипа да ви харесал. Сега ще свършвам с клипа. Ако той ви е харесал, дайте палец нагоре и се абонирайте за моят канал и се надявам да съм ви била поне малко полезна с тези съвети. И ще се видим много скоро в следващото ми клипче. Очаквайте още видео от мен. Чао!